Хора, малко съм болен днес, но ще ви покажа една тренировка как тренирам гърди. Няма да покажа всичките упражнения, горе-долу, каквото мога да хвана, ще ви го покажа. Почваме с лежанката, аз го правя 5 на 5. Не можах да снимам цялата тренировка, но пък снимах 2-3 упражнения, може да ги видите. Веднага след лежанката, второто упражнение ми е дамбъл преса. Ще ме извините, малко гласа ми е променен, защото съм все още болен. И тук пак си правя лежанка, но само че е на машината този път и с горен наклон. Това ми е последното упражнение за гърдите, след това минавам на трицепса. В един ден тренирам гърди и трицепс само и рамена по някой път. За повече такива видеоклипове